Ето, уважаеми приятели, сега тук чакай се измъкна. Така, чакай да му мина от тази страна на Божидар Кирилов Бошката, защото да съм с гръб. Уважаеми приятели, сега наблюдаваме. Еми, като той бе, офка се каже, бе. Краси върхара, нали, така ги казва работа. Чакай. Еми, нали така? Имаме в момента един болен шаран. Чакай да засенча малко. Да покажем на уважаемите зрители един болен шаран. Ето, уважаеми приятели, виждаме. И той от какво се е надрал? Не знам, виж каква гной, човек. Да, гаден е. И какво ще го пускаш ли? Не? Пускам, какво го пълна. Да го прибирам това. Ето така по мързеливия начин се пускат рибите. 4-0 за фидер.